locuri moci. Da bomba da. Vezi panel moci na klima da akumulatora. Všetko je v top. Ima sneg tuka, malko. Ще го ударим. Отпреди има два танка.
този Балкан, а също се тия, които рижат войбат тук табайран, защото аз от 15 години карам и ние също пакети. Виждам какво става с Балкана. Тъй, че поздравите, няма нищо на живота. Здравейте! Заповядайте! Има ли още или няма? Не, не, няма. Добре. Ама идва една жена. Нищо, тя не е с нас. Не, няма кое да въпусти. Хубав ден! Благодаря. Казанлък, най-хубавия град. Хората си пиват, капват си, добронамерени са. Ево. Ево.